Здравейте, приятели! Днес ще ви покажа с какво се здобих през последните седмици. Искам да споделя, че през последната една година много се зарибих да гледам подобни клипчета, бюти блогове и като всяка любопитна жена си накупих много неща, които се чакат реда да се изхабяват. Затова по-рядко ще виждате такива клипчета. Купувам си предимно неща, които са ми нужни или които ми правят впечатление. Нека да ви покажа с какво се здобих. Това е един душ гел на марката на Lidl. Цената му беше изключително ниска, но ми хареса аромата му. 300 мл. Пише, че е с лимон, но всъщност на мен ми мирише на зелена ябълка и затова си го купих. Обожавам този аромат. Все още не съм го пробвала. Следва един интимен гел на Гинера. Не бях пробвала този вариант с лайка. 300 мл е за цена от 3,34, както виждате. Доволна съм от този интимен гел. Всъщност на този точно аромата не ми допада много, но иначе нямам проблеми с използването му. Един бебешки шампуан от Папа. Винаги имам бебешки шампуан. Купувам на различни марки. Скоро не бях купувала този. Понякога го използвам за косата си. Предимно купувам за четките си за грим. Доволна съм. Това е едно рол-онче за подмишници, пак на марката на Lidl. Пише 48 часа защита, 0% алкохол. За 48 часа защита едва ли, но мирише приятно. Все още не е изпробван. Това са едни обици на мода. Има ги в Kaufland по 99 стотинки. Аз избрах само тези, те ми харесаха. Това е едно колие. Към тях има и обици. Имаше и гривна, обаче на нея и падна ключето. Много ми харесват. Често слагам обиците. Направих една малка поръчка от Avon. Това са нещата, които си поръчах. Спиралата на Лукс. Сега ще ви покажа и четката й. Ето такава е четката. Стандартна, не съм я изпробвала още. Две маски за лице от серията Planet Spa. Това е почистваща маска с глина. 75 мл. А тази е хидратираща маска с бразилско акай бери. Не са изпробвани, имам още да изхабявам други маски, тогава ще ползвам тези. Едно спрейче за тяло. Мисля, че всички ги знаете. С орхидея и боровинка. Мирише много приятно, много свежо. И към поръчката подарък една мостра на парфюм. Това са всичките ми нови придобивки през последните седмици. Благодаря ви, че гледахте. И до нови срещи! Чао, чао!